Здравейте хора, днес ще играем в Майнкрафт. Така, Minecraft Bedrock Edition. Пускам го. Той тръгва. Така хора, изчакваме да зареди Майнкрафта. И така, зарежда Майнкрафта. Чакаме, готово. Сега хора, изчаквам да ми зареди профила. Готово. Леосидор съм се кръстил, не знам защо. По-скоро това е моят стари профил. Слагам си Тив. И сега да почваме нова игра. Първо обаче хора, ще спра музиката. Така, започваме. Този свят е моят, който играхме с моите най-добри приятели, ама няма да го ползвам днес. Така, играем от сляване. Така, групова игра, така дъмрам. Групова игра, оператор, поканен играч. Не, така, хора, и започваме да играем. Така, започваме. Така, изчакваме хора да зареди. Ето хора, сега заредихме. Сега ги събирам. И започвам да речем. Както забелязахте хора, аз имаме Minecraft Java Edition. Обаче на него не играе толкова често, колкото на Bedrock. Bedrock е повече ми харесва. Само извинявайте хора, само за малко, че искам да си оправя настройките. Това. Да се сложа повече, за да мога да виждам по-напред. Сега трябва да търсим за FPS хора. FPS-аме. Изпърпваме на график. Така. Хора, чакаме пакети с ресурси. Какво имам активно? Да. Само този. Нямам никакви модове. Ето. Това е хора. Така. Добре, се тая. Явно може само да... Bedrock е по-реалистичен. Така, хора първо. Опа. Правя дъски и си правя крафтинг тейбъл. След това ще си направя дървен меч и кирка. И топор, за да събирам повече дървета. Ето хора, така. Сега ще направим меч. Аз го играя с Xbox приложение. Така. Така хора. И ето сега взимам си крафтинг тейбълчето и продължавам.
естествено. Търсим сега овце, хора. Аз моят любим блогер, хора, е Друмев. А другия ми любим блогер е Мистер Джакпот. Ще оставя линк за двата канала да отидете да се абонирате, ако искате. Сега, хора, събирам птици и ще си направим Iron Golem. Ето, намерихме се. Зомби. Аз чувам зомби, хора, бе. Минус. Ей, тук мисля, хора, да почна да си правя къщата. Първо, дървета ще ги направя на дъски. Сега 52 блока ще ми стигнат пълноценно, за да направим стени и къщата. Сега обаче ще отида да събера малко пясък за стъкла. И ще намеря калки и ще започна да събера. Ако искате другото видео, което не искате да снимам още едно видео, обаче този път ще е на Java Channel, защото аз на двата играх Костенурка. Сега ще ги убиеме. Малко опит да събера. Аз забравих, че това хора не е GTA. Ето го камъка. И така, за да съберем за стъкло, ще ни трябва и печка. Така че събираме крафтинг тейбъла. Ето. Така и трябва да съберем. После ще съберем въглища и ще направим. Сега ще използваме печката с въглища. Две с вода. Така, хора, събрал съм 19. Скоро ще направим така. Ето те, хора. И лека ги събирам. Стига не толкова, сам да го събера. Ето. Сега би ни потребвала лопата, ама аз няма да правя такава лопата, хора. Сега ще направим стените.
Тук ще ни е вратата. Така. Само че ще го събера. Защото днеска ще я направя. И трябва бързо да я правя, защото идва нощ. На всеки 10 минути става нощ. Първата къща ще е някъде ето толкова висока, защото ето тъй. Ето тъй, хора, лека по лека ще я направим. Аз обаче бързам, за да не ме хване нощта, защото ще стане зле, ако ме хване. Може и чиквите да ги използваме за покрив, хора, защото имаме 4 дърва. Ще използвам пясък. После ще ги събера и ще я поправя. Скоро ще дадат злите моби. Аз и сега след малко ще направя печка. Да. И използваме и камък. Успех. Та печка, хора, правим по бързина. Ето печка имаме. Ще ни трябва малко дърво, за да я захраним. И преди да е стигнала нощта, аз ще побързам. И тъмън успях. Така, хора, е слаб. Слагаме и печка. И сега ще изчакаме тези 10 минути, за да свърши нощта и да излезем. Ето тук и ето тук. Много лесно.
И сега хора просто изчакваме да стане ден. До тогава да ви кажа само, че не трябва да гледате видеото без лайкове и без армиране. Така че бързо слагайте по един лайк и да продължаваме напред. Имам от Xbox приложение. Това приложение се тегли през Google Chrome, а някой вече го има инсталиран на компютъра. И когато го инсталирате за 2 лев, за някъде към 2 лева, за 2 лева за 14 дни, а и теглите Minecraft. Minecraft да го теглите и е готов. Аз инсталирам Java Bedrock, този, който изпълня, но мога да инсталирам и други Minecraft. Ако искате да инсталирам другите Майнкрафтове, просто кажете в коментари. Аз сега чакам. Има клиника. Това е добрата е супер. Ако искате и в следващото видео вече да се покана на лицето, слагайте лайкове. И сега изчакваме да стане ден. И продължаваме нататък. Аз това сега на печката мисля хора, да го направя камък. И след малко ще направя, ще ви покажа как се прави главен камък. Камък. Също камък и главен камък. Малко това ще направим главен. Имам аз не харесвам бърчето да правим, защото бърча в мука. Така. И така. Започваме. Така че свършваме. Стана. Тук става супер бързо. Значи тези неща ще ги ползваме за почта. И ще има нагладен камък или пода вече ще е облагат камък. Така, чакаме хора. Буквално чакаме.
моят другата игра, която ще играем пак е на Roblox, а след това ще играем на Roblox и ще ми кажете кои игри да цъкаме. Без Fortnite, може да ще дам спойлер, ще има Fortnite след някой друг ден. Ама това вече е според вас. Каквото вие решите. Ако искате, може да играем в различни сървъри. Още правите в различни сървъри да играем. Ще направя по-кръга по-голямо. Този фигур по-кръга и ще направя много по-голямо къща. Сигурно се седи на видеото, че в хора, когато казваш, че малко да играем, който хората да пиша. Бялото бързо е хубаво. Особено ако къската е бялото. Вече играта. Ама да се спре дължи. Сега има да. Мисля, че ще стига. Искате ли да инсталирам някой модул? Няма да коля. Останалото ще е с пясък. Искате ли хора в следващото видео всичко да е по-различно? Например, да инсталирам която не е да се погрижи за това. А продължението ще е в следващата серия. Това беше от мен, хора. Чао!